Значи ние откажи, днеска сме тука, защото днеска се гледа делото, което е образувано по жалба на Ангел Ангелов, който е собственик на единствената ферма за норки в България, срещу заповедта на министър Сандов, с която беше забранен внос и развъждането на американска норка на територията на България, поради изключително високия риск за биоразнообразието, и с тази заповед на практика щеше да се прекрати тази жестока индустрия, която служи единствено и само за производство на модни аксесуари, от друга страна уврежда околната среда и самите животни биват подложени, те се гледат и се убиват в, нека да кажа, изключително тежки условия, въпреки всички мерки, които са взети. И всъщност и към момента има данни, че норки, сигнали за избягали норки в природата. Норката е изключително инвазивен вид, която влияе вредно на над 47 вида диви животни. Освен това местните общности страдат, тъй като норката напада и селскостопански животни. И ако не беше пусната тази жалба, всъщност на практика тази заповед щеше да действа. Това, което ние искаме да направим и днеска сме тук, тъй като ние имаме сериозни притеснения да не се даде в едно съдебно решение превес на частния интерес над обществения интерес, тъй като Върховен административен съд по частна жалба на Ангел Ангелов спря изпълнението на тази заповед. Като единственият мотив на съда, с което спира изпълнението на тази заповед, е, че биха били причинени трудно поправими финансови вреди на бизнеса на FarmPro, на фермата за норки. И това има приоритет над обществения интерес, който обществения интерес защитава дори Конституцията на Република България. И съответно този мотив на съда за нас е доста безкритичен, както обсъждахме, защото от отчетите, които се публикуват и са публични в търговския регистр на фирма FarmPro, се вижда, че тя през последните години работи на загуба. Тоест, питаме се на какво основание съда е направил преценка за, нека да кажа, надделяващ икономически интерес над обществения интерес на всички български граждани за чиста природа и за, нека да кажа, едно биоразнообразие, с което ние всички се гордеем и държим на него. Можете ли да кажете малко повече за самите страдания, които изпитват животните в тази ферма? Ами вижте, за това много пъти е говорено. Животните, те са по принцип животи, които живеят на големи територии, движат се свободно, там се гледат в малки клетки, те, тъй като няма достатъчно пространство и площ, дори се нараняват взаимно по време на, нека да кажа, жизнения си цикъл. Всяка година се убиват над 130 000 животни, просто за да станат наистина един моден аксесуар. Съответно, самия начин на умъртвяване никак не е хуманен, нали, мисля, че всички го знаем, нали, т.е. убийството чрез газ всъщност, нали, се смята за хуманна практика, но не е така. Добре. Протестирам, защото норките, както предполагам повечето хора знаят, са инвазивен вид, който е много нетипичен за България, който е изключителна заплаха за местните видове. Но дори да се абстрахираме от това, нали, най-малкото, което е местните хора, също страдат много, тъй като никой не се е допитал до тях. Нали, и миризмите от тази ферма, избягалите норки, които турмозят, нали, убиват селскостопански животни. Като цяло това е. Нали. Има и... Не е нормално това, което се случва. Просто.